Честита победа, Иване. Очакваше ли да бъде толкова категорична? В интерес на истината не очаквах. Очаквах да бъде доста труден матч, както и той не беше и лесен. Въпреки, че отбора на Шарлеруа игра така доста добре, как да кажа, това, което очаквахме да играе все пак, но по-скоро ми изненада на нашето представяне. Ние наистина този матч показахме доста така по-високо ниво от това, което показахме в контролите. Лично мене ме притесняваше ритъма. В контролите загатвахме за сериозно, така, на моменти, че сме сериозен отбор, на моменти не така. Добре се представяхме и по-скоро това ме притесняваше нашата игра, но общо взето се справихме добре, даже и прекрасно бих казал. И тук е момента да благодаря на момичета и на целия треньорски щаб за първата битка, бих казал, която спечелихме. Чакаме след 2 седмици реванш, но сега почваме да мислим за матча в понеделник, който ни предстои с Левски. Този категоричен резултат притеснява ли до някъде, че може да доведе до излишно успокоение в редиците на отбора преди реванш? Аз няколко път съм го казал, че това ще бъде нашата работа, да се опитаме да накараме момичета да мислят по начин, по който да ги мобилизира и да ги накара да изиграят матча, така се едно сега започва. Все не са играли първия матч, но пак казвам, имаме 2 седмици, до тогава трябва да се подготвим, до тогава трябва да изиграем още няколко матча и тогава ще мислим за предстоящия матч с Шарлеруа. Добре, още веднъж честита победа и успех за Суперкупата и в реванша срещу Шарлеруа. Благодаря и тук е момента да благодаря на верните фенове, които пак бяха с нас. Едно голямо мерси.